подаръци ще има за всички от сърце. И започва времето на голямото пазаруване. Желанията многобройни. На мен са ми любимите играчки, куклите и барбитата. А сега написа ли вече писма на дядо Коледа? Какво искаш от него? Искам рисовителен комплект. На най-любимата играшка куче-робот да си играя с нея и да си литам с нея. Изборът също си го бива. Има и за малки, и за по-големи, и за момичета, и за момчета, от по-класическите предложения до най-новите с героите от любимите анимации. С две думи, за всеки вкус и всеки джоб. Как се ориентират обаче родителите, които избират играчки за своите деца? Кой харесва на нея? Тя в момента си играе с кукли Барби и предпочита... Залагам повече на аксесуарите, които са вътре в играчките. Първо, желанието на нашето дете. И второ, да няма много малки и лесно поглъщаеми предмети. За други ориентир са цените и произхода на стоките. Гледаме да не са китайски. Първото нещо, второто да са... То се личи кое си е качествено, кое не е. Ние сме пенсионери според джоба гледаме, но и сега какво улагаме са според възможностите да имаме. Еми, фирмата производство, която произвежда, задължително, китайски не бих купила и въобще от врата не бих купила. Експертите съветват родителите да се ориентират по етикета. Това, което той трябва да съдържа, е инструкция на български език, на която да пише. Не само как се използва, а и от какъв материал е направен и за каква възраст е подходящ. Практиката обаче сочи, че въпреки маркировката за съответствие се, в Европейския съюз се предлагат и опасни играчки. Аз как тогава ще разбера? Как ще проверя? След като има този индекс, аз как ще проверя? Значи това е, според мен, компетенция на компетентните органи. Да го направят така, че да бъде безопасно. След като има този знак, те са длъжни да проверят дали действително отговаря на този знак, дето е написан етикет. Ако той отговаря, спират го от производство, конфискация и там вече санкции. Всяка седмица чрез бюлетини на системата за бързо предупреждение RAPEX се подава информация за опасни нехранителни продукти, открити в различни европейски държави. Най-честият проблем при играчките са завишените нива на химически вещества, които влияят върху репродуктивните органи на децата. Информацията е достъпна на сайта на Европейската комисия и всеки може да се запознае с нея. Експертите пък съветват при избора на детски играчки да се заложи на доказани марки или изборът да бъде от специализирани магазини, които стоките са с гарантиран произход, за да бъде Коледата прекрасна, а не опасна.